Здравейте, с новините по света и у нас. Над 21 000 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech пристигнаха у нас. Те ще бъдат разпределени в останалите точки в страната. След 10 март трябва да се възстановят и зелените коридори. 60 000 души вече са се записали за вакцинация в електронния портал. Много от свободните часове в столицата за следващите две седмици обаче са изчерпани. Заради ръста на новозаразените с вируса, плановият прием в столичните болници се отменя от днес. Някои от лечебните заведения в страната вече го направиха. Това се случи в Бургас, Шумен и Враца. В Пловдив се разкриват поне 100 легла за COVID-пациенти. Новите случаи на коронавирус в страната са 497, положителни са около 17% от направените 2971 теста. Излекувани са 385 души, починали са 21. Броят на хоспитализираните е 5776. За 24 часа ваксини са били поставени на 1513 души. 288631 са имунизираните до момента. Над 50 000 вече са с двете дози, отчита единия информационен портал. Британският вариант на коронавируса е преобладаващ, доказват направените изследвания от началото на месеца. От подадените 413 проби, които са изследвани в Германия, при 303 се доказва британския вариант. За сега южноафрикански, нигерийски и бразилски варианти не са доказани у нас. В Кюстендил отпадат ограниченията, които бяха въведени заради скока на заразените. От днес там отпада задължителното носене на маски на открито. Заболеваемостта в града достигна 530 на 100 000. Процента на заразените през последната седмица е около 50. Въпреки това, в момента не се обмислят по-строги мерки там. В Кюстендил също бяха въведени допълнителни мерки, но това не доведе до отчетливо намаление на броя на заразените, оттам и на хоспитализираните. Разпространението е толкова голямо, масово и дифузно, че на практика всекакви мерки имат сравнително ограничен ефект. Основната мярка е самодисциплината при хората. А в Букурещ от днес действат нови ограничителни мерки. Вътрешните салони на заведенията затварят, няма да работят също театрите и кината. Забранени са представленията на открито, концерти и фестивали. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и в професионалните паралелки. Другите са на дистанционно обучение. Мерките са от полунощ и ще са в сила 14 дни. През последните дни в Румъния има покачване на заразените с COVID-19. В събота в Букурещ бяха регистрирани 906 нови случая. Членове на британското кралско семейство са се тревожили за цвета на кожата на Арчи, сина на Меган и Хари. Това споделя в интервюто пред Опра Уинфри Меган Маркъл. Двучасовият разговор беше излъчен в ефир по CBS. Съпругата на Хари разкри още, че когато Арчи се родил и било казано, че детето няма да получи титла принц. Била му отказана и охрана, каквато се полага на всички членове на кралското семейство. Меган разкри, че тогава имала и мисли за самоубийство. Хари бил разочарован, че семейството му не го подкрепило и не осъдило таблоидите, които обиждали съпругата му за расовата и принадлежност. В разговора с Опра, британският принц съобщи, че втората им рожба, която скоро ще се роди, ще бъде момиче. До вечера скандалното интервю ще бъде излъчено в Великобритания. При положение, че няма сигурност, че детето няма да получи титла, че се обсъжда цвета на кожата му преди да се роди. Какво? Не исках да живея повече. Още новини ще откриете на БНТ News BG, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Сериозна валежна обстановка ни очаква в близките дни и ново застудяване. Ще има и райони с значителни количества. Ще има и сняг, както и условия за виелици и навявания.
Но преди това, днес ще бъде слънчево, с слаб до умерен вятър от запад, северозапад и максимални температури между 9 и 14 градуса, в София около 10. Слънчево ще бъде и в планините с умерен по високите части силен вятър, също от запад, северозапад. Температурите в курортите след обед от минус 1 градус на Алеко, около 3-4 градуса в Боровец и Пампорово и до 8 в Банско. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!